най-прекрасният човек тази вечер, дядо Коледо! Но коя е моята страна? Браво! И аз ви ръкопляскайте. Много знаете. Още. Леле, гледам колко много деца сте се събрали тук на площада, за да запалим светлините на коледната елха. Охо! И аз ви ръкопляскайте. Аз много благодаря и за любезната покана на вашия кмет господин Румен Гунински. Знаете ли една много любима моя песничка "Над смълчаните полета"? Хайде сега всички вдигнете ръцете горе, хванете ни звънчета и да видим. И така, всички заедно, вие нали ще помагате? Абсолютно. Хайде сега, всички заедно, звънчетата къде са? Хванете звънчетата и да запеем. Се крие, селото се крие. О, и аз си ръкопляскайте. Силно, не чуваме аплодисменти. Прекрасни. Стоплихте ми сърцето. Кръчичките от силните аплодисменти. Силно, не се чува. Благодаря ви, дядо Мраз. Благодаря и на всички, които са на площада. Като кмет на община Правец, аз гарантирам, че през цялата година всички деца от общината са слушали. Така че им пожелавам да получат пожеланите от тях подаръци за Нова година и за Коледа. Аплодисменти! Всички заедно, силно да броим от 10 до 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Силни аплодисменти! Вижте каква прекрасна коледна елха. Леле, колко е красива коледната елха. Наистина създава коледно настроение. Леле, погледнете, целият площад свети. Охо, каква прекрасна украса.
направим снимка с дядо Коледа. Да, могат да дойдат при бисквитната къща, за да си направим снимки. Заповядайте при бисквитната къща с нас, коледните герои, за едни страхотни коледни снимки. Чао, дядо Коледа! Чао, дядо Коледа! Хайде обратно към Лапландия! Чао и на всички вас от нас и весели празници!